Книжка. Аз ли, ти ли, той ли пръв прочете книжката за хубавото цвете? Щом заспорихме по учителна ли е тя, кавгата прерасна в свада. И набързо 3 юнака сборичкаха се в хръсталака. Аз и ти започнахме кавгата, позаплетохме си лошо ние словата. И накрая 3-тия юнак грабна думата и как препоръча тази книжка на момиченце на име Ришка. Ябълката на раздора. Аз ли? Ти ли? Той ли пръв от брули? Зимна ябълка през месец юли. Заспорихме кой да вземе таз зелена ябълка на двора. Той разумно спря и вдигна ябълката на раздора. Победителят не я изяде, а я даде кавалерски тази зимна ябълка зелена на съседското момиче Гена. Ябълката на приятелството. Аз ли? Ти ли? Той ли ще събере ябълката златна? Почна спор, после драма, но той промълви. Спрете! Навярно ябълката е щастлива, но ето го съседското момиче Ива. За нея приятелството е разбирателство. Значи истинското нещо златно е приятелството сладко. Зайка и Моркова. 3 зайка се скараха за един морков. Бореха се в прахоляк. Сплетоха си яростно краката, като 2 заешкината. Пък накрая 3-тия спечели. Грабна Моркова и хукна през глава по друми и поля. Победителят не го изяде, а го даде на съседското магаре Заре. Весела есен. Много се радвам, че вече е есен и ще я посрещна с весела песен. Всички я одумват и не я харесват всички и от нея бягат прелетните птички. Нашите врани и врабците сиви, те не бягат и не са страхливи. Стъпваме под светлите листа в гората, а пък тя е цялата в позлата. И в къщи ябълки с кошове, сладко мармалади, все за зимата готови. Да ядем и да ни е сладко, да е жива мама, да се живи с татко. Крушата на раздора. Ние ли, вие ли, те ли? Взехме първата круша през месец юни. Щом отидохме там, всички се сборичкахме насам натам. И аз останах сам в онзи тъмен ъгъл, ей там. Те се сборичкаха много, чак ми дожаля и изведнъж крушата изхвърча в тъмния ъгъл до мен в този светъл ден. Аз я взех в ръка и изсичах до далечната ограда, за да я дам на прекрасното момиче Лада. Малка книжка аз ти подарих и написах аз за тебе стих. Как когато бяхме двама и играхме дама. Бяха спомени чудесни, нашите игри и песни.